Здравейте! Правя това видео вече за самата регистрация на организатора на отбори към определени турнири. Съответно, вече аз създадох турнир от определената организация и тук е менюто, откъдето аз търся тези турнири. Съответно, намерих тези две съответствия на турнири. Мога да се запиша съответно и за двата турнира. Примерно да кажем, решавам, че ще се запиша за този турнир. Съответно давам, записвам се, гледам условията какви са, политики, така. И вече тук регистрирам играчите, с които ще участвам в самия турнир. Съответно аз в този профил, който създадох, имам само един играч. Затова и в предните видеа казах, че ще направя минималния праг на играчите да е един. Просто за тест да могат да се видят как стоят нещата с самите процеси при регистрация на отбор в даден турнир. Съответно, тук в това поле ще излизат всичките играчи на самия отбор, като пак тук играчите са до 20, като тази цифра по принцип подлежи на промяна, ако съответно наистина има отбор с играчи повече от 20 човека, съответно тези стойности ще бъдат променени, но по принципи, доколкото знам и самите правила на организациите са до определен брой записани играчи. Съответно, ако пък надвишава тази бройка, пак няма как да бъде регистриран самия отбор към самия турнир. Съответно, затова и съм добавил до 20 човека регистрация за определен турнир. В момента ще направя регистрация, но в случая ще е само с един играч. Той самият турнир позволява тестово само с един играч да се направи. Съответно, ако в администраторския панел на организацията съм въвел, да кажем, прага да е до 10 човека регистрация, но аз имам съответно 9 човека, няма как да се регистрирам в самия турнир. То даже мисля, че и тук го пише, да, минимални играчи, един играч в момента за този турнир като условие. Съответно, регистрирам се, да кажем, това е позицията на играча, въвеждаме номера на играча и давам запиши се. И вече съм добавил моя отбор към този турнир. И от тук мога да виждам кои са моите турнира, които аз съм се регистрирал. Съответно давам редактирай и виждам ето го този играч, който го регистрирах в момента. Съответно, добре да запишем и за другия турнир, пак същия отбор. Пак по същия принцип, пак гледаме, пак с един играч имам право да се регистрирам. Въвеждам играча, въвеждам позицията, въвеждам номера. Съответно, тук няма да е, ако сме в реални условия, тук няма да е един играч, тук ще са съответно 10 играча, потребителя, организатора на отбора ще въведе всеки един играч, с който той иска да участва в турнира и съответно техните позиции с техните номера. И по този начин ще ги записва. Вече един път записани тези играчи, те са винаги в неговия списък и той по всяко време може да ги записва в определени турнири. Не е нужно всеки път да въвежда имена, на рождени дати и така нататък. Всички тези неща те се пазят, понеже те са регистрирани като роли на играчи. И съответно тук кликам на моите турнири и в моите турнири виждам вече, че аз участвам в 2 турнира създадени. Това е в момента ролята на организатора на отбора. Както казах, да записва отбора си в дадени турнири, като записва във всеки един турнир с играчите, които той ще играе. Друго, което забравих да спомена е съответно, ако този играч съответно е записан в друг отбор и другия отбор преди това е въвел неговите данни, то той няма как да играе в същия турнир.
тогава вече стигаме до момента, в който двата отбора трябва да се разберат кой играч за кой отбор ще играе. Но реално в системата няма как да позволи в един турнир един и същи играч да играе за два различни отбора. Вече самите отбори трябва да се разберат помежду си, нали, самия играч в кой, то всъщност самия играч трябва да реши в кой отбор ще играе. И съответно, нали, да каже на отбора, който преди това е записал играча, просто да го отпише. Ако не стане, съответно може да пишете на администратора. Администратора по всяко време може да отпише даден играч в даден турнир и вече другия отбор да може да запише коректно отбора си. Така че и тази ситуация е изиграна, в смисъл като вариант, не е никакъв проблем, ако се стигне до това положение, където просто да кажем отбора на единия играч отказва да го отпише, но той иска да играе за другия отбор, няма никакъв проблем, просто пишете на администратора, той автоматично ще изключи самия играч от този отбор и даже може и автоматично да го добави в другия списък с отбори. Това е за сега и вече ще се върна към ролята на организация, но това ще е в следващото видео. Благодаря.